Здравей, България! Какво ще стане с украинските бежанци? Една дата, 31 май, беше посочена като преломна, след която хотелите искат да се посрещат туристи, а държавата трябва да успее да отвори бази, държавни бази, които са налични, да ги приюти. Това е един от въпросите, който ще дискутираме с Красимира Величкова, съветник на вице-премиера Калина Константинова и член на правителствения щаб по въпросите с бежанците. Здравейте! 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 След 1 юни какво? Къде отиват тези? Колко казахте, около 57 000 души, които са в момента настанени от държавата? Да, в момента малко над 57 000 човека са настанени в хотели, за които се заплаща. Правим план, организация, така че държавата да поема логистиката на всички тези хора и те да бъдат разселени по бази, държавни и общински бази, така че все пак да има къде да бъдат настанени. Това са какво? Почивни станции, ведомствени бази, общежития за такъв тип настаняване? Да, има да. Ли такъв ресурс като места за настаняване държавата? Да, в момента правим обследване. Ние като започнахме да работим по тази идея, установихме, че държавата няма готов регистър и всъщност не знае кои са и местата, къде са и местата, така че паралелно от това, че в момента настаняваме хора и правим план за следващите етапи, всъщност правим и нещо, което отдавна трябваше да има, именно обследваме какво и къде държавата има и в какво състояние. Тези бази, те в града ли са? Може ли човек да живее там, да си води детето на училище или детска градина, да се прибере или са извън града? Можете ли да дадете пример в София, Пловдив или във Варна, Бургас са повечето хора? Къде, например, има такива бази? Тези бази са из цялата страна. Както казахме, това са почивни станции, бази, санаториуми, общежития. Знаете, че общежитията, например, са в градовете, mm-hmm. така че в момента, освен, че правим план за транспортиране на хората, всъщност ние правим и така едно обследване хората, например, с хронични заболявания да могат задължително да бъдат настанени в бази, където в големи градове, така че да имат достъп до здравеопазване. А общежитията, те ще бъдат свободни през летните месеци. След това, вижте, ако войната продължава... Държавата няма готови 100 000 места. Това е факт. Това е нещо, което не е новина за никого. Ние се опитваме. Спомняте си, ние се познаваме с вас още от сирийската криза. Аз като част от екипа на Дарителския форум работихме тогава по поемането на грижата за тези хора. И си спомняте, че те бяха по палатки. В Харманли бяха в изоставени сгради на училища, неремонтирани. Ние не искаме да оставим хората на улицата, не искаме да ги оставим в палатки. Именно за това в момента тече едно сътрудничество между хората, които са на терен, гражданските организации и екипа и щаба, които голяма част от хората в щаба в момента са хора, които са професионалисти и са работили по бежански криз. В началото имаше едно усещане, особено сравнено с Полша, че изоставаме, че не успяваме да ги посрещнем, да ги регистрираме. А в момента такъв тип проблеми решени ли са? И вашата роля в щаба каква е в крайна сметка? Много от задачите се решават. Ето както преди малко си говорихме, че около 95% от хората вече имат регистрация временна закрила. Това беше повода за срещата ни на миналия разговор тук, което е много висок процент. Всъщност най-високия процент във всички държави, които са приемащи, те да имат статут на временна закрила, защото това ще даде право на тези хора на здравеопазване, на социална подкрепа, на записване на децата на училища и детски градини. Тоест достъп до основните системи в обществото, така че те да могат да си стъпят на краката, защото никой от тези хора не иска да получава непрекъснато помощ, да живее за сметка на държавата. Да. Това са нормални хора, които бягат от война, които искат да се справят с живота си и наша е задачата ние да го осигурим с тях. Каква част от тези хора вече работят? Ами по данни от миналата седмица, малко над 2000 човека, 2500 човека са започнали работа на трудови договори, което е приблизително около 3% от всички трудоспособни хора. Какъв тип работа е това или нямате разбивка? Все още нямаме точната разбивка. За нас също ще е интересно, когато я получим от агенцията по приходите, агенцията по заетостта, къде и какъв тип жени ли са това и къде си оставят децата? Защото ние виждаме жени и деца основно.
там. Да, жени. Основно докато ходи на работа. Основно са жени и деца и това е една много сериозна задача при нас. Между другото, в момента Министерство на труда и социалната политика и Министерство на образованието заедно с една голяма група граждански организации разработиха критерии, така че да може по-бързо да бъдат създадени алтернативни форми, дневни центрове, за които държавата да заплаща. И всъщност, ако ние решим този проблем и амбицията е да го направим максимално бързо в рамките на месеца, тези деца да могат да започнат, да се наемат украинки на работа, да има пространства, за които държавата плаща през общините. Сигурно мнозина не почват работа, защото нямат кой да им гледа детето. Това, така е, това важи между другото и за българските граждани. Знаем колко много български граждани не могат да си запишат децата на работа и ако ние променим начина по който тези центрови могат да отварят и да бъдат финансирани, ние ще решим проблема не само за украинските граждани, а за българските. Говорим за големите градове, където има недостиг на места в детските градини. А какво трябва да се промени по отношение на правилата, по които се отваря такъв детски център? Какво искате да промените? Три са насоките, по които работим в момента. От една страна създаване на минимални стандарти за пространства, защото знаете, че в момента изискванията за пространства за отваряне на детски градини са много тежки административни. Да имаш детски туалетни с детски чини, а да имаш пространство ясно, за... технически неща тоест, технически трябва да се променят, не би трябвало да е много трудно. Както и начина за наемане на работа. То не е трудно като идея, но това да го промениш в нормативната уредба изисква твърде много стъпки. Ако ние не бяхме в една кризисна ситуация, сигурно ще отнеме поне 2 години. Сега ние искаме в рамките на 1-2 месеца да сме готови и да има решение, именно както знаете, примерно темата за родителските кооперативи. На практика ние искаме да либерализираме тази услуга, така че да се случи. Да се случи. Да. Казахте, за никого не е новина, да, че държавата няма капацитет да настани 100 000 души. А ако се окаже, че наистина капацитета е доста свит, настаняване в частни квартири, заплащане за това. Връщам една тема, която беше от първите дни още да, на беженския клиник към нас. Посоката за подкрепа на тези хора наистина от една страна върви през настаняване, но другата посока, която според нас е и по-устойчивата, именно през осигуряване на заетост. И в този смисъл се планира мярка за хора, които са започнали работа през работодателите да получават помощ, подпомагане, целево подпомагане за наем, така че те да могат, стъпвайки си на краката, все пак да имат едно подпомагане за заплащане на наем. Такъв тип мерки. Включително се планира и мярка за крайно уязвими хора, за топъл обяд, например. Така че се мисли това, което вие започнахте. Настаняване, децата, осигуряване на гледане на децата и подпомагане през заетостта. Какъв вкус ви остави на вашите сетива изказването на министър Проданов? Нали, хуманни, хуманни, ама... Три месеца после да работят, да си плащат. Ние няма да ги оставим тези хора. Независимо министъра какво говори, ето и в момента с вас обсъждаме. Тези хора ще бъдат подпомагани до тогава, до когато имат нужда. Но най-устойчиво подпомагане, това се надявам да е ясно за всички и за нашето общество и за българските граждани, когато ние помогнем на тези хора да си стъпят на краката. Въпроса и да се справят. Въпроса на Мира искам да върна с възможността все пак да се подпомогнат по-ясно и тези български семейства, които могат да осигурят подслон, ако това се наложи. По-скоро има 148 милиона, за които чухме, че са предвидени даже от Европа, и с задна дата. Хубаво е да направим едно отношение за тези 148 милиона. Тези 148 милиона са плащане по програмата REACT-EU, която беше създадена за COVID-мерките, за справяне на държавите с COVID. И всъщност 100 милиона от тези 148 вече са похарчени за справяне с COVID-мерките. Така че те на този етап са 48. По-скоро в момента това, което Европейската комисия ни разрешава е да проявим една гъвкавост за непохарчените пари по предишния програмен период на оперативните програми и тях да използваме. Така че всички тези мерки, които аз вече съобщих, те ще бъдат платени от програми на Европейския съюз, но ние нямаме ни готови пари, постъпили в сметките, които веднага да почнат да служат за тези мерки. Така че това също е процес, по който се работи. Сблъсквате ли се с въпроси и отношения от типа на вие какво направихте за бедните българи, че помагате на украинците?
Да, сблъскваме. С джиповете. Сблъскваме да. с тези въпроси. Обществото ни е много разединено. В момента ние сме в една много тежка криза, нали? Няма съмнение в това. И е задача на цялото ни общество. И то е морална отговорност на всеки един от нас да си свърши работата. Между другото, смятам, че ако в националните телевизии няма предавания на водещи журналисти, които задават въпроса дали това случващото се в Украйна е война или е лъжа, то тогава ни на нас, нашата задача и предизвикателството ще бъде много по-малко. Защото живеем в една среда на много тежка пропаганда, която разделя обществото за това каква трябва да бъде задачата на държавата. Последно само да кажете, хотелиерите получават ли си парите? Става дума за онези 40 лева на ден, защото четох заглавия за хотели пред фалит. Те не могат да продължат. До момента са изплатени 15 милиона лева за настанените хора от февруари до март. Има хотелиери, които са получили по-малък процент, но това е защото са подали некоректни данни по отношение на броя настаняване, защото все пак, нали, именно за това ги настанихме по хотели, за да няма злоупотреби, за да сме сигурни, че грижата е добра. Така че там, където се изчистят тези формалности, те ще си получат. Само на изрядните все още не са. Да. Благодаря ви много. Красимира Величкова ни беше на гости по тема, която следим, разбира се, с продължение ситуацията с бежанците. Сега